my friends, we're about to go into the adventure. Yeah. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. Състезанието мина. Сега днеска късно вечерта. Майтапа се някъде около 6 часа ще разберем на кое място съм. Дано изобщо има някое място. Се си пие кафето, радвам се на тая яка гледка. И май ще спа после. Нищо не се знае. Желая ви на всички вас, мои фенове, да дойдете на това място. Банско, на това е хотелец тук. Майното му, че сега има леко селска гледка на тук, ама има много яка гледка към планините. Едно поле, там виждам кузици, едно куче, един кон, коню в далечината. Много як ден, братлета. Много як ден. Фак! Okay, wake up in the morning to the clear blue sky. Turn up the music when I hop in the ride. The windows down, let the whole world
my Dickies and I put it on black. Banging Sinatra in a black Cadillac. My old lady leaning out the whole window. Everybody looking when we walking slow. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. Okay, one for the money and a two for the show. But three to be a legend, even if I'm poor. I ain't chasing nothing, you gon' have to catch me. And if you wanna change, you gon' have to pay a fee. I'm the bomb and about to blow up. Hello, my friend. Аз съм Васко Флоров и това беше едно от моите първи видеота как се състезавам на едно състезание с ски. И разбира се, тая маска е една от наградите ми, което разбира се, по-точно ми е единствената награда. Единствената. Ама остейте това. Това ми е наистина първото състезание по ски. Печелих май 16-17 място. И разбира се, тук може да ви покажа, че бях 33 номер. Това си остава за мене. Може да си го сложа където си искам. За наградата ми, да, тая маска. И планината, където снимах цялото видео и всичките места беше Пирин, Дубанско, нали? Състезанието се казва с... Чакай, че го записах, едно лище го забравих. Купа Пирин в памет на Николай Пройчев. Никола! Никола Пройчев, нали? Да, на някакъв там приятел, който е загинал. Но сега не ми се говори такива тъжни неща. Дано видеото ви е харесало, защото наистина за първи път го правя. Да? И беше малко трудно, защото компютъра ми се напълни с някакви кадри и наутро часове търсих правилните кадри и трябваше да режа някои от тях. Но иначе за сега се получи много яко. Много ви харесало, долу коментирайте, ако искате да направя още някакви такива видеота. В смисъл за лятото, все пак лятото наближава и аз да правя видеота отново. И ако искате да правя, да продължавам да правя такива, пишете отдолу. И дори ако искате, дайте идеи. И да ви коментирайте всичко, което да ви хареса все пак. Но без идеи. Разбира се, лайкните го. Субскрайбните, ако не сте се вече субскрайбнали за моя канал. Влезнете във Facebook страницата ми Васко Флоров. Едно време Васко Флоров и приключения и адвенчърс, нали? Какво още? Еми, линковете за песните, които чувахте, си ги сложа отдолу в коментарите, както и за чаналът ми, както и за Facebook страницата ми, ще има линкове. И да, най-това ще е всичко. Благодаря все пак, че сте го гледали. И 100% ще сте го лайкнали. Айде, чао, братлета, до нови срещи!